Нова година, нов късмет. Пада ти се здраве. Стартирай новата година в добра форма и с нови кулинарни идеи. С Делимано Air Fryer Star. Вземи го сега с 40 лева отстъпка в Клуб 5 звезди. Откакто имам в кухнята си Air Fryer, реално наистина ще се случват много бързо. Слагам продуктите в уреда и те са готови до минути. Много ме улеснява в готвенето и в напрегнатото и забързано ежедневие отличен помощник. Делимано Air Fryer Star е и твоят звезден уред. С стилен дизайн и голяма кошница за готвене, за да има за цялото семейство и всички приятели. Тайната на Air Fryer Star е в нагретия до 200 градуса въздух, който обгръща ястията и ги приготвя равномерно. Резултатът е вкусна хрупкава храна с приятна златиста коричка, с малко или без никаква мазнина. Просто постави продуктите в кошницата и задай температура и време. Когато се храним балансирано, донасяме на организма всички необходими вещества, за да бъдем здрави. Влез с летящ старт в новата година. В топ форма и с богато и разнообразно меню. С Делимано Air Fryer Star. С нов стилен дизайн. С мощност 1350 вата и 30-минутен таймер. Нова година, нов късмет и нови вкусни приключения с Делимано Air Fryer Star. Вземи го сега с 40 лева отстъпка в Клуб 5 звезди. Побързай! Поръчай лесно на 02-808-4383. Влез на сайта ни Delimano.bg. Ела в магазините ни в цялата страна. Любимо от Делимано – Dolce Vita Dispenser. С него дозираш прецизно количеството олио, зехтин, оцет или сол. С корпус от стъкло и със здраво уплътнение. Лесен за почистване. Вземи сега Dolce Vita Dispenser с 42% отстъпка. Само за 13,90. Само до 5 февруари.